Здравейте! Казвам се Христо Стоев и съм старши разработчик в Цилки. До момента имам 11 години опит като .NET девелопер. В последните 6 месеца се занимавам изключително с разработването на уеб приложения с помощта на React. Днес имам удоволствието да ви представя курсът «Структура от данни за напреднали». В този курс ще разгледаме имплементацията на едни по-оптимални за съхранение и обработка на данни структури, а именно 2-3 дървета, AVL дървета, AA дървета, червено-черни дървета. Също така ще използваме хеш таблици, множества и асоциативни масиви. Ще разглеждаме алгоритми за имплементация на хеширане и ще видим как да се справим с проблемите с колизиите. Структурите от данни са от голямо значение за алгоритми, в основата на които стои бързодействие. Този курс е подходящ за програмисти, които имат базови познания в линейните и дървовидните структури от данни, също така за програмисти, които искат да задълбочат знанията си относно структурите от данни и как те биха могли да подобрят бързодействието на нашето приложение. Заповядайте, очакваме ви!